Здравейте! Здравейте! Вие сте с Мис ТВ. И сега ще ви покажем как едем бебешка храна. Така, взели сме две пюренца. Едното е от праскови, а другото е от ябълки, моркови и тиква. Така, сега ги отварям. Не можем да ги отворим. Това е друго. Готово. Леле, това наистина не може да се отвори. О, С какво е? това е с ябълка, моркови и тиква. Така, сега си вземи лъжичка. И взимаш. По-малко. Айде, на здраве. Как е? Доста вкусно. Пробвай го, много вкусно. Така, сега да отворим другото. Отрезано. Дече. Това не може да се отвори. Леле, така сигурно ще ни е много трудно за това отваряне. Давай! Пробвайте. Запомните ли кое е много хубавите? Все едно. Не можем да го отворим. Чакай! Чакайте малко! Чакайте! Леле, ми ще го отвори, за да пробвам. Браво! Така, сега си взимам лъжицата. Разбирате. Да, дай. Ау! Не да го помериш. Хубаво мерише. Да взимаме. Горе-долу. Добре. Давай. Как е? Горе-долу. Биба си го. Така. Сега затваряме двете прозрачета. Хубаво. Да се разлеят. Ето ги. И взимаме кърпачки. Жани си затваря очите. Защо първа? Защото така съм решила. Какво ли ще бъде? Ма ти трябва да ги разбъркаш, нали? Да. Виждам синьо. Айде, давай. Къде се? Чакай. Ето пак ще го разбъркам. Давай. Айде, давай. Добре. Да ти кажа ли? Не кажа, я ще Ябълка, морков и тиква. Иу! Еми. Иу! Сега това ти се падна на теб и трябва да хапнеш 5 лъжички. На здраво. 5 лъжички. Цели. Ужас. А, така. Вижте. Погледнете. Изглежда апетитно, но не е много. Не се ли гъвите? Отивам да донеса вода. За двете. А вие бройте 5 лъжички. Едно. Не, няма да. Внимавай. Едно. Иу. Майка, изглежда вкусно. Иу. Яш, давай. А на мен какво ще ми е това прекалено сладко? Ама и ти ще го избираш. Добре, съгласна съм. И аз ще трябва да избирам. Остави на мен, бе. Ами чакай малко. Ами си завръзвам очите. Ти ги бъркаш обаче. Взимай си вода. Колко изяде? 3. Има. Остатъчно вкус. А другото, което остане, ще трябва да го изядем. Заедно. Пак. Чакай. Айде последната.
сега го затваряме. Не го затваряме първо. И забързвам очите, ти го разбъркваш и хапваме. Така, така, Сега ще го завържа. не искам. Окей. Добре. Сега ще видим тя какво ще хване. Дано да не е Така. същото, защото не сме да Сега ги попробваме разбъркай. Добре. Готова ли е? Не. Майко. Давай. Така, тук ли са? Да, ето ги. О, Добре. това е? Е! Праскова! Ще ми стане доста гадно. О, Първата лъжичка да е пълна. така. Охо, сладко. Ето вижте. Чакай, трябва да ти донеса вода. Мгм. 5 лъжици. Много вкусно. Много вкусно. Гледай. Много. М. Как е? Остави малко и на мене. Колко ти е лъжичката? 3. Това ми е трета. Много сладко. Трета, не искам. Това ми е четвърта. Браво! Давай! Пета. Спокойно. Давай, няма да повръщате. Мислиш ли? Следващия път трябва да си вземем мисълта. Ага. Няма да има следващ път. Така. Сега ги разменяме и ядем. 5 лъжички. 5. Ужас. Аха. И двете са... Не знам. Първата лъжичка трябва да е пълна. О, вижте. Цялата лъжичка. Чиква. Има остатъчен вкус наистина, права си. Тъпки ме побиват. Тъпки ме побиват. И това има остатъчен вкус. Отврат. Това има остатъчен вкус. Няма да можем да ги изядем всичките, целите. Затова ще ядем още няколко дни. И Так. това, кое лъжичка ми памет? Четвърта. Май. Да, четвърта. Не е първа. Това ти е първа. Втора. Тя е трета. Четвърта. На мен сега ми е петата. Трябва ми вода. Пи. Аз ще донеса още една чашенка. Не, да ще донеса две. Чакай, може ми потребва. Сега се връщам! Отврат. Сега. Предупреждавам ви, не си купувайте бебешки кремчета с ябълка, морков и тиква, нито пък с праскова. Но прасковата е по-хубаво. Сега ще изчакаме Жани, за да може тя да дойде и да ги оценим. От 1 до 10. Така. Така, сега ще трябва да оценяваме. Опа. Така, на ябълката, моркова и тиквата колко даваш? Едно до 10. Не. За вкус е 7. Не. За вкус е 8. И за остатъчния вкус 7. Аз за него давам 2. Ужасно е. За прасковата колко даваш? 5. 5. Аз си давам 3. Много е сладко. Ще ви трябва 1 тон вода. Добре, до нови срещи. И не забравяйте или да ни харесате, или да се абонирате за нас. Довиждане! Довиждане!